Нека сега да видим как точно управляваме като настройки нашите динамични процесори. Това е може би най-лесният за управление процесор, динамичния. Защо? Защото по принцип един компресор или експандер има всичко на всичко, базисни 5 настройки. Това са Threshold, за който сега си говорихме, Ratio, Attack и Release Time. Това са 4 настройки, към които се прибавя всъщност коригирането на изходното ниво или в някакъв случай е написано Output Gain, в някакъв случай е написано Gain, в някакъв случай е написано Makeup Gain, защото при компресорите обикновено това е коригиране в посока повишаване, това се нарича условно Makeup. Това са всъщност 5 настройки, от които зависи действието на един компресор. Как зависи, сега ще го уточним. Реално, ние казахме, че праговото ниво или threshold нивото е точката, около която се извършва корекцията. Тази прагова точка е много важна, защото тя е строго зависима, как ще попадне в зависимост от входното ниво. Много е важно да можем да преценим при употребата на един динамичен процесор, кои части от динамиката на звука в каква посока ще се променят. И това всъщност е основният майсторлък в употребата на динамичните процесори. Нека да видим някои от тях на практика и да видим как ги управляваме. Тук виждаме някои от тях, които са доста широко разпространени. Както виждаме обаче, в много случаи имаме абсолютно сходни настройки. Ето два компресора, които изглеждат по абсолютно различен начин, но въпреки това голяма част от нещата са сходни за тях. Това са Attack, Release, Threshold, Ratio. Тук са Attack, Release, Threshold и Ratio. Имаме Makeup Gain, тук имаме също Makeup Gain. Както виждаме, голяма част от нещата са много сходни по отношение на употребата на динамичните процесори, което ни дава възможност, разбирайки начина на действие на един компресор и научайки се да го управляваме, да може да управляваме всички компресори на света чрез тези основни базисни 5 прости контроли. Нека да видим как работи един компресор. Ето. Lektion 1. Fantastische Abenteuer. Lektion 1. Ако ние решим да прекараме сигнала през съответния компресор, Hörgeschichte. Ferien. ако ние в един момент започнем да променяме степента на компресия или ретиото, Fantastische Abenteuer. без да сме променили трешолда, нищо няма да се случи. Защо? Защото сигналът никога няма да достигне до граничната точка. Практически сигналът започва да се обработва, когато стигне до нея. Това в някаква степен може да влезе в определен дисонанс с това, което до сега говорихме, а именно употребата на компресора по този начин. Ако ние приемем, че компресора увеличава слабите нива и намалява силните, то в такъв случай как се получава така, че нищо не се случва до граничната точка? Всеки би си помислил, че в случая аз не казвам някои неща. Просто начин на действие на повечето компресори е леко различен. Те действат последния начин. Ако вземем тук един компресор и го използваме в класическия му вид, ние ще видим, че всъщност той прави следното. Той повдига с Makeup Gain нивото на слабите звуци, а чрез Threshold и Ratio ние определяме колко да ограничим силните. Като по този начин, ако погледнем тази 45 градусова права линия, която обозначава момента на недействието на компресора, ние ще видим, че слабите звуци отново са променени. Но реално задействието на компресора се случва в момента на граничната точка. Затова и тя е толкова важна за нас. Връщаме се обратно на нашия компресор. Ако ние увеличим ретиото, но звука не достига трешолда, то в такъв случай той няма да се задейства и няма да започне да извършва attenuation или намаляване на сигнала. От друга страна, ако нашето ретио е 1 и ние сваляме трешолда, Lektion 1a. отново той няма да прави нищо. Защо? Звукът достига граничната точка, но ние сме задали съотношение 1 към 1. При 1 към 1, както си спомняме, сигнала вървеше абсолютно по същия начин входния сигнал, както изходния сигнал. Тоест ние нямаме абсолютно никакво действие на нашия процесор. Поради тази причина и нищо не се случва. Какъв е изводът от това, което казвам? Че трябва да имаме едновременна промяна на трешолда и довеждането му до стойност, в която звука вече го атакува, и задаване на конкретно съотношение.
Какво представлява рейтинг или съотношението? Това е степента на действие. Степента в нашия случай при компресора на ограничаване на динамичния диапазон. Ако ние сега в момента имаме рейтинг от 2 към 1, в момента сме написали само 2, но всъщност това е рейтинг от 2 към 1, това означава, че динамичният диапазон ще намалее двойно. Ако той е 80 децибела, ще се превърне в 40 децибела след наместа на нашия процесор. Ако динамичният диапазон е, например, 90 децибела и съотношението ни е 3 към 1, то в такъв случай след намесата на компресора той ще бъде 30 децибела. Fantastische Abenteuer. Lektion Тук вече имаме действие на компресора. Ето, слушаме. A1 Hörgeschichte. Както виждаме, чуваме забележимо, бих могли да кажем, смачкване на звука. Lektion 1 Fantastische Abenteuer. Звука стана относително по-слаб, защото не сме приложили Makeup Gain. Ето. Lektion 1 Fantastische Abenteuer. Съответно, трябва да приложим Makeup Gain, за да компенсираме ограничаването на сигнала. Lektion 1a A1 Hörgeschichte. Ferien. Както виждаме от нивата на входния и изходния сигнал, вече успяхме горе-долу да изравним входния и изходния сигнал като пикови нива. Въпреки това обаче, доколкото чувате, слабите звуци като ниво, например шума, се увеличиха драстично. Ето, слушаме от начало. 1 Fantastische Abenteuer. Без него. Lektion 1a. С него. Защо? Защото всички слаби звуци са се повдигнали. Ние сме ограничили входния сигнал, но заедно с това сме приложили мейкъп, като по този начин сме извършили действие подобно на това. При това действие, реално слабите звуци стават по-силни, както виждаме, а силните по-слаби. И всичко това се върти около threshold нивото. Ето това. Така. Вече казахме каква е действието на threshold и на рейтито. Трябва и threshold да е достатъчно ограничен, за да може да стигне до това прагово ниво входния сигнал. Lektion 1. И рейтито да бъде различно от 1 към 1, за да имаме реално осъществена динамична обработка. Какво правят атаки и релиз таймовете? Тук трябва да кажем, че компресора не реагира мигновено. Компресора реагира с известно забавяне. Ако определен сигнал достигне threshold, изминават определен брой милисекунди, докато този компресор се задейства и предприеме ограничаване на сигнала. За колко време това ще се случи, се определя от времето на атака или атак тайма. Той се измерва обикновено в милисекунди. В случая имаме 16 милисекунди атака. Stina, wo seid ihr denn? Ако един компресор работи по-бавно, с по-бавни атак времена, той тогава ще пропуска определени по-бързи сигнали, които ще преминат през него, но понеже на компресора ще бъде зададено време закъснение, за което той да сработва, реално тези сигнали ще преминават необезпокоявани покрай него, защото той няма да ги регистрира. Защото ще има нужда от съответното количество милисекунди, за да регистрира този звук. Fantastische Abenteuer. Вижте тук какво е ограничението в момента. Lektion 1a. Сега ще намаля атак тайма. Lektion 1. Fantastische. Както забелязахте, в момента аз по никакъв начин не пипнах нито threshold, нито рейтито. Работих само с атак тайма. Но понеже тук задействането на компресора беше почти мигновено, а тук беше с почти 200 милисекунди закъснение, много от сигналите не бяха ограничени от компресора, защото преминаха свободно през него. Abenteuer. Lektion 1. Също нещо, но по отношение на спирането на действието на компресора, имаме с така нареченото релиз, така наречената релиз стойност или релиз тайм. Това е времето, в момента в който компресорът се задействал и нивото се върне обратно в стойности, при които той вече не трябва да се задейства, времето, което ще изтече от момента, от който нивото вече стигне безопасните стойности, под които компресора не работи, до момента, в който компресора, образно казано, отпусне звука и вече не го компресира. Това и така наречения релиз тайм. Въпреки че много колеги подценяват ролята на атак и релиз тайма, те са всъщност от най-голямо значение за музикалността, за правилното действие за компресора, за да избегнем
странични явления, като пъмпинг на звука и други подобни нежелателни неща, които могат да случат при употребата на всякакъв тип динамичен процесор. Имайте предвид, че динамичният процесор сам по себе си е устройство, което по някакъв относително неестествен начин влияе на звука. Тоест, той подменя оригиналната му динамика, оригиналният му процес на зазвучаване и отзвучаване с други. Той ги видоизменя. При това положение е много важно да създадат такива времена на атака и релиз, да създаде такъв трешолд и такова рейтио, че компресор да не се превърне от ефект в дефект. Така че правилната употреба на атака и релиз тайм е от много голяма важност. Тук ще отговоря задочно на въпрос, който винаги ми се дават. Зададоха ми го и за последния път ония ден. Какъв трябва да бъде трешолда на един компресор? Отговор на този въпрос, разбира се, няма. Защо? Защото реално трешолда зависи и то е функция на входното ниво. Аз по-скоро бих посъветвал да гледаме в входното ниво, ако може да го гледаме, ако не да го слушаме, и по attenuation, който настъпва, ако имаме индикация за него, да преценим колко действа този компресор. Разбира се, най-добре е да може да правим достатъчно добра слухова преценка на тези неща. Можем да изключим този компресор, да включим друг компресор и ще видим абсолютно същите неща. Ето показваме. Fantastische Abenteuer. Lektion 1a. A1. Тук имаме действие на компресора. Тук е без компресор. Wie langweilig. Чуваме много ясно. Lukas, Tina, Слабите wo звук seid станаха ihr denn? по-силни, Wir möchten ein bisschen силните се wandern. сплескаха леко. Oje, wandern. Тук динамиката е по-голяма. Warum Тук имаме отново Attack Time, Release Time, Threshold и Radio. sind wir nur in den Ferien hierher zu Tante Helga und Onkel Franz gefahren? Ferien auf dem Land. So ein Както Quatsch. виждаме, Immer nur wandern. тук действаме по Das ist същия doch начин. Ето. langweilig. Tina, Lukas, was ist denn jetzt? Тук сложихме много нисък Threshold и както виждаме, имаме много агресивно действие на компресора. Lukas, Tina, wo seid ihr denn? Wir möchten ein bisschen wandern. Oje, wandern. Mir tun die Füße jetzt schon weh. Warum sind wir nur in den Ferien Разбира се, така не би трябвало да работи един компресор. Ние в случая показваме какво той реално прави. В такива ситуации, разбира се, това е прекалено екстремално действие на компресора.